Здравейте, на 27 април това са новините на телевизия Черно море. Аз съм Радослава Христова. Морската градина и парковете във Владислав Варненчик, Възраждане, Аспарухово и Младост отварят във Варна, но при часовите зони ограниченията наложени са заповедта на здравния министър Кирил Ананиев. Само за разходки се отварят и плажът в Аспарухово и централния плаж във Варна. Това обяви на брифинг пред общината кметът Иван Портних. Създавам организация за използване на няколко парка. Идеята да е само морската градина не е сполучлива, защото варненци от различните райони ще трябва да се придвижват. Това обяви на брифинг пред общината кметът Иван Портних. Той допълни, че заради това се отварят парковете във Владиславово, Възраждане, Аспарухово, Младост, както и плажни зони Аспарухов плаж и централния по алея Първа. Това като мярка не означава намаляване всъщност на санитарно-хигиенните норми и изисквания в общия им порядък. Напротив, в действителност по никакъв начин това не означава, че заплахата от коронавируса е намаляла или преминала. Промяната е във връзка с заповед на здравния министър Кирил Ананиев. Кметът заяви, че над 100 души от общинските предприятия Синя зона и Спорт Варна ще помагат за организацията. В парковете ще се допуска двама възрастни деца до 12 годишна възраст при спазване на дистанция и носене на маски. Забранено е докосването до пейки, тревни площи, пясък и съоръжения, както и употребата на алкохол. Кметът благодари на всички варненци, лекари, полицаи и неправителствени организации за подкрепата и постигането на минималното разпространение на заразата в града, но допълни, че заплахата от COVID-19 още не е преминала напълно. 7 са новите случаи на заболели деца от COVID-19, съобщиха от Националния оперативен щаб. Излекуваните вече са 206. 5 момчета в Плевен на 6, 8 и 15 години, едно момиче на годинка и едно момиче на 14 години в Пловдив са дали положителна проба за коронавирус. Децата са в леко състояние и не са приети в болница, съобщиха от Националния оперативен щаб. Активните области са 7. Плевен отново изпревари София по брой заразени за денонощие. Там инфектираните с коронавирус за последните 24 часа са 23-ма, като 17 от тях са работещи в завод Мизия. 6 души там са настанени в 2 болници. Медицинският персонал са 147 случаи. 9 нови, 7 в Пирогов, 1 лекар, 5 медицински сестри и 1 санитар. Във ВМА една медицинска сестра. Излекувани са 206 човека, 15,3%. Една жена от Ямбол е новият случай. Починали са 56 души за деня, 1 нов случай, мъж на 70 години в Бургас с онкологично заболяване. От днес, 27 април, се възстановява приема на документи в офиса на дирекция местни данъци на площад Мусала във Варна, съобщиха от ресорната дирекция към община Варна. Работното време за граждани е от 9 до 12.30 и от 13.30 до 17 часа. Възстановиха приема на документи в офиса на дирекция местни данъци на площад Мусала. Това съобщиха от ресорната дирекция към община Варна. До сега част от касите в сградата се ползваха от бюрото по труда. Заради намалелия брой на лицата, ползващи услугите, отпаднала необходимостта от предоставане на офиса на бюрото по труда. Без промяна остава обслужването в другите офиси на дирекция местни данъци. Оттам напомнят, че с 2 месеца до 30 юни се удължава срокът за плащане с 5% отстъпка на данък върху недвижимите имоти, такса за битови отпадъци и данък върху превозните средства. За удобство на гражданите съществува възможност за плащане на местни налози по няколко начина, сред които и спин-код през екрана за проверка на задълженията. По-строги наказания за дрогирани шофьори, увеличаване на минималната граница за наказанията за причиняване на смърт след употреба на наркотични вещества, това са част от предложенията на управляващата партия за промяна в наказателния кодекс. От ГЕРБ предлагат по-сурови наказания за дрогираните шофьори. Последните промени в наказателния кодекс във връзка с управлението на моторни превозни средства след употреба на наркотични вещества и техните аналози са от 2015 година. Наказанието при причиняване на смърт вследствие на употреба на наркотично вещество е от 3 до 15 години. Предложението на ГЕРБ е да се завиши минимумът и той да стане 5 години. В особено тежки случаи шофьорите да бъдат лишавани от свобода от 6 до 20 години.
Според депутати от ГЕРБ, лицата, които са оправдани за шофиране след употреба на алкохол и наркотици, са малко. За последните няколко години има произнесени доста осъдителни присъди. Над 90% от тях са по дела за шофиране с алкохол и наркотици. Партията ще поиска промяна на закона за движение по пътищата, като при отказ да бъде даден кръвен тест, регистрацията на превозното средство да се прекрати за до 5 години. Националната агенция за приходите работи по изцяло нов портал за електронни услуги. Най-често използваните електронни услуги ще бъдат реструктурирани през призмата на потребителския опит. Това съобщиха от приходната агенция. От НАП съобщиха, че до края на тази година ще заработи изцяло нов портал за електронни услуги и най-често използваните електронни услуги ще бъдат реструктурирани през призмата на потребителски опит. След няколко месеца порталът ще бъде въведен в експлоатация, така че подаването на данъчната декларация да е доста по-интуитивен процес от сегашния. Срокът за подаване на данъчните декларации за физическите лица изтича след броени дни. За разлика от този за фирмените данъци, срокът не е удължен заради извънредното положение, което предизвика опашки пред редица клонове на НАП в страната. Над 80% от всички подадени до момента декларации са подадени по електронен път, съобщиха от приходната агенция. Има сериозен наплив и интерес към издаването на персонални кодове. Около 900 000 българи в момента имат такъв код. НАП предлага над 35 електронни услуги за физически лица, които имат ПИК. Заявление за него може да се подаде електронно, но получаването му става на място срещу показване на лична карта. Сега поглед към новините от света. Британският министър-председател Борис Джонсън се върна на работа. Вчера той се прехвърли от резиденция Чекърс на Даунинг Стрит, а тази сутрин председателства редовната сутрешна среща на кабинета. Преди месец Джонсън даде положителна проба за коронавирус. След 10 дни в изолация и влошаване на състоянието му, премиерът постъпи в болница и прекара 3 денонощия в интензивното отделение. На 12 април беше изписан. Ето и други акценти от международната ни хроника. Броят на жертвите на коронавирус в Нью-Йорк достигна 367, което е най-ниското им равнище този месец. Губернаторът на щата Ендрю Куомо заяви, че съобщената цифра е ужасяваща, но подчерта, че тя е близо два пъти по-малка от 800-те жертви за един ден, до които се стигна по време на пика на пандемията. Това е първият случай през април, когато починалите за един ден са по-малко от 400. Вчера Куомо съобщи за 437 жертви на епидемията. Използването на маска от 27 април в Будапеща е задължително. По решение на кмета на унгарската столица, всеки, който пътува навън и се движи или пазарува, трябва да носи защитна маска или дори носна кърпа. Мярката се подкрепя както от Централното правителство на Унгария, така и от мнозинството от жителите на столицата Маджар. Делфините се върнаха в Босфора, след като рязко намаля трафикът на морския транспорт през пролива, както и риболовът. Жителите на Истанбул все по-често забелязват край бреговете морските бозайници. Заради пандемията от COVID-19 турските власти забраниха риболова. Според експертите, връщането на делфините в акваторията показва, че екосистемата е съхранена. Заразените с коронавируса в Турция са над 110 000, а жертвите са 2805. Такива бяха новините на телевизия Черно море на 27 април. Аз и екипът ви желаем спокойна вечер, уважаеми зрители!